Тя я няма. Много жалко. Здравейте хора, днес играем на Когама. И току-що срещнах едно момиче, което бяхме приятели, т.е. станахме си приятели. Седно. Ама сега, да не са тревожим. Тук има само туристи и Емили Флач. Не знам кой е тъс, но поне знам, че се изморих да приказвам Девдория. Семета я. Welcome to the store. Pocket Canter. Яко. Яко. Семета. Welcome to the store. Окей. Сторът. Къде е той стор? Сторът е... Стор. Ето го стора. Сторето. Така. Добре. Ще не копиш. Ти. How to buy house? Селера. Или каквото и да е там. To buy house you have to take an checkpoint. Какъв чекпоинт е? Тук виждам само някакви раници и маркет. Чакай, да не нагоре. Да видим. Бас, какъв брат. Така, още един менеджер. А не менеджер, а такъв. Окей, да видим. Сега, кой иска да кажеш? How to save Pokemons Pokédex Seller. Така. To save an Pokemon in your Pokédex. As. Have to again stars collect out to win. Трябва да спечеля ли? Окей. Не разбрах и думичка. А не, всъщност съвсем малко разбрах. Турист. Още един менеджер. Така. How to quickly fin our Pokemons. To quickly fin our Pokemons, look on the list of Pokemons in the descriptions of this game. Along with the Pokemon's names given is biome in which they are located. Okay. Окей. Нищо не разбрах. Разбрах само дъра, столче дъра и после отидохме на Хавайите. Семета, нищо не разбрах. Трябва да взема някакъв чекпоинт. Къде ли да е този чекпоинт? Не ми по какъв чекпоинт е. Все пак е чекпоинт. 125. Този вземем раницата. Апату. Уха, тази раница пърди. Окей. Той ми каза да взема чекпоинта от тук май ми каза. Не, чакай, пренял истина. Чакай. Опа, много бързо е така. Тук има ли нещо да четем? Да, тук. Окей, този път ще го изчетем. Hi, I'm Dr. Og. I'm researching Pokemon. If you want to become a real Pokemon trainer, go into the world and be good luck. Еха, най-глупавото нещо, което съм чувал до сега. Направо ми изпихте мозъка. Нищо не разбирам. Трябва да знам повече на английски. Аз съм още... Съм как ли че? Пелш. Шипен. Шипан. Шапан. Пирамида.
Леча си аз, леча си аз, леча си аз. Добре. What? Това беше като парашут. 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 Шут. Какво? What the fuck? Опа, Лянка, нямам батерия. Окей, махни се. Окей, хора, набързо снимам този клип. Не ми трябва да страница. Всъщност ми трябваше. Ужас, някак да се върна. Има само един начин, готово. Окей, хора, нямам батерия. Колко хора? Колко малко. Ами хора, няма да е за това. Ще си го заснема. Ще си го заснема. И това. What? Чакай, така. Така. Гледай. Загледах се някъде. Добре, искам да ви питам един въпрос. Колко страховито би било, ако някой спи с отворени очи? Ще ви изчакам. Леле, каква графика, направо перфектно. Добре. Така. Турист 8. 68 да е. Видя как съм. Вижте, бахте. Оха! Вижте как съм се такова водата. Искам пак да се така. О май гад! Пещеря? Цено! Пещера! Това е Майнкрафт. Леле. То кога е същото като Майнкрафт. Не чак същото, малко по-различно. Да. Можеш да си играе мултиплеер, когато си искаш. И... да. Оникс. Бай, Оникс. Добре, казваме много. Няма нищо. Яко. Пещерата на Оникса. Това нещо това робоче май вече ще измори да бяга. Окей, само да намеря изхода. Да намеря изхода и се махаме. Изхода е на... ще се върна когато се измъкна от тази бъркотия. Така, върнах се. Не, все едно. Окей.
Имам чувство, че мишката ми е твърде бавна. Чакай малко. Не, да се схвърля. Хаус 4. Какво е това? Не, колко малко телевизор е. Окей. Не искам на долния етаж. Така, седме тая. Ами хора, сори, че е бил такъв кратък клип. Ама трябва да го свършим. Качих се на покрива. Звънят ми, чао! Сори, че хора, ама приятелят ми звъни и клипа се провали. Все едно, ако ви харесва, харесате го, абонирайте се и айде до скоро.